Как да презентираме храната си като професионален готвач и да направим нашата храна и снимки изключително добри. През изминалото десетилетие популярността на MasterChef и на други кулинарни предавания доведоха автоматично до увеличаване на домашната кухня и експериментирането. Създаде се усещане, че всеки знае как да си представи храната като професионален готвач. Както видяхме от тези телевизионни предавания и в социалните мрежи, чиниите и ястията, които изглеждат най-впечатляващи, са тези, които са създадени чрез въображение. За тази специална храна се нуждаете от цвят, жизненост и най-вече от история в чинията. Освен телевизията, Инстаграм се превърна в дом с естетически приятна храна, което означава, че желанието да научите как да представите храната си като професионален готвач е по-голямо от всякога. Така че с моя дългогодишен опит в представянето на изискана храна, споделям съветите си за представянето й, за да сте сигурни, че следващото ви презентиране може да е дошло направо от кухня с 3 звезди Мишлен. Първо, какво е избраното от вас ястие? Храни, които трябва да избягвате за своите презентации. Това са прекалено бежови храни, например картофи, пай, чипс, ориз, воднисти храни, като яхнии, супи и други. Страхотни храни, които да опитате. Това са пастроцветни зеленчуци, храни, които могат да бъдат смачкани или натрошени, например бисквити, крекери, билки, слайс от плодове и зеленчуци, мини версии на храни. Второ, цветът може да дойде от изненадващи източници или сосове. Например, първото нещо, за което се мисля, е цвета. Искате да имате хубав баланс на цветовете в чинията. Цветовете могат да повишат значително влиянието на вашето послание. Ако смятате, че вашата храна не е достатъчно колоритна, сосовете могат да се окажат полезни. От салатни композиции до зеленчукови пюрета, сосове с деликатно представени са добре дошли като добавка за цвят или текстура. Започнете платото си отвътре навън. Започнете да аранжирате платото си от средата. Помислете за него като цвете. По-голямата част може да бъде намерена в центъра, но има много красота в листенцата, които се намират в края. Поставянето на голяма част от храната в центъра и работа навън с гарнитури и сосове предават на вашата чиния и снимка фокусна точка за рисуване с очите. Забавлявайте се с форми и модели. Подреждането на артикули във форми или фантазия от сосове в спираловидна или зигзагообразна форма, например, е това, което ще превърне вашата чиния в невероятно произведение на изкуството. Рисувайки, използвайте нечетни числа. Ако подготвите храната с размери за забавление, разсейването в нечетен брой изглежда много по-добре от 4 изложени в квадрат. Само за всеки случай гответе четно число. След това имайте резервно копие, за да може, ако нещо се обърка, да може да предложите и екстрите, докато готвите. Разкажете своята история в чинията. Ако не можете да намерите едноцветна повърхност, върху която да презентирате ястието си, защо да не направите сцена? Използването на допълнителни парченца храна за вашата чиния може да придадат на вашето ястие домашно усещане, без то да изгуби от своя блясък. Имате подходящо оборудване. Доверете се, няма да можете да поставите малки капчици шоколад с помощта на лъжица. Използването на професионални инструменти ще ви отведе до друго ниво и ще запази чинията ви чиста. Нуждаете се от малко повече визуално вдъхновение. В света на кулинарното изкуство е добре известно, че външният вид на храната е едно от най-важните фактори, които ще привлекат или откажат вашите гости да избират определено ястие.
Това е специфичният начин как храната да бъде поставена в платото. Знаете ли как да създадете сливане на цветове или да използвате интересни алтернативни плата? Това ще направи първото впечатление, което госта ви получава, и ще решите ли това е любов от пръв поглед или не. Ако мислите, че не можете да направите кулинарен шедьовър, ще ви убедя, че грешите и че с тези съвети и малко усилия ще успеете. Кой е отговорен за представянето на храната в ресторанта? В зависимост от вида, размера и капацитета на ресторанта, отговорното лице може да бъде вашия готвач, сървър, барман, специално обучен персонал за тези действия или гост в случай на самообслужване. Без значение кой сервира храната в ресторанта ви, той или тя трябва да са добре запознати с основните правила за презентиране на храна. Основни правила за презентиране на храни. Има някои правила, които трябва да се следват, за да може да овладеете някои съвременни техники за представянето на храната във вашия ресторант. Чинията никога не трябва да е претоварена с храна, но не трябва и да изглежда празна. Винаги е необходимо да се остави празна външна част на чинията на 3 см от ръба. Трябва да създадете цветен контраст върху платното. Забравете за симетрията, асиметричните форми са по-добре приети. Смесете големи и малки, меки и хрупкави, ярки и тъмни цветове. Поддържайте еднородност, когато става въпрос за размер на порцията. Не прекалявайте с сосовете. Ще спомена и едно много старо правило, което готвачите в много ресторанти все още използват. Това е правилото на часовника. Може да го използвате, но не е нужно да се придържате стриктно към него. Старото правило гласи, че трябва да гледате чинията като часовник и да задавате специфични видове храни в определени часове. Така, например, на 11 трябва да поставите въглехидратите, които са макаронените изделия, ориз, картофи и други. На 2 часа зеленчуците, а на 6 трябва да поставите протеините или основното хранене – риба, месо, гъби. По този старомоден начин за сервиране на ястия има своята положителна страна, която ви помага да осигурите еднакъв размер на порцията. Представяне на японска храна. Японският стил на представяне на храната има голямо влияние върху дизайна на храните в днешно време като цяло. Минимализмът присъства навсякъде в Япония и в Европа, включително кухнята и кулинарното им изкуство. Можем да я опишем като красотата на простотата и уникалността. Японците никога не биха представили различен вид храна в една и съща чиния, а по-скоро биха я разделили на няколко малки купички. Този начин на презентации преминава всички съмнения за съвпадение на цветове и форми, така че ако нямате талант да създадете хармонично ястие, това може да бъде добър избор за вас. Те могат да бъдат много прости или украсени с различни мотиви. Зеленчуците и месото се нарязват на малки парченца, подходящи за да се ядат с пръчици. Вертикални форми на презентиране. Вертикалната презентация на храни отвори изцяло нова посока на дизайна на храните. Създайте истински шедьоври и красиви скулптури върху чинията. Основната храна често се поставя в средата на чинията, докато останалата част от нея е дискретно украсена с сос или подправки и изглежда като подпис на автора на произведението на изкуството. Вертикалната храна е често срещана в добрите ресторанти с пълно обслужване. Не е добър избор за ресторанти за бързо хранене, главно поради времето, което се изисква, за да бъде презентирана по този начин. Абстрактни форми за представяне на храни. Този метод е любим избор на най-смелите и с най-голямо въображение готвачи. Изразявайте себе си като артисти, които обичат да създават абстрактни произведения на изкуството. Ястието е представено на пръв поглед по интересен начин, тъй като е разпръснато на плочата без никакъв ред и правила. Използвайте големи бели чинии за най-добри резултати.
Комбинирайте много различни цветове във вашата чиния. Това е необходимо за най-добрите резултати от представянето. Представяне на идея за деца. Визуалният ефект има най-голямо въздействие върху децата и ако децата ядат зеленчуци, които се сервират красиво във вашия ресторант, възрастните също могат да ги предпочитат да посетят отново ресторанта ви. Осигурете индивидуално детско меню, което изглежда като резултат от въображението на детето. Детските ястия могат да изглеждат като герои, животни или популярни играчки. Използвайте алтернативни чинии. Как бихте реагирали, ако получавате сос в епроветка вместо в обичайната сосиера? Сигурна съм, че ще бъдете приятно изненадани. Освободете ума си, представете храната в алтернативни съдове и прибори. Сервирайте супи в необичайни купички или в саксии или в чаши за кафе вместо в обичайните супини чинии. Сосът ще изглежда интересно, ако сте го сервирали в необичайна ваза. Отидете още една стъпка напред и смело сложете основното си ястие върху капака на саксията или широкия стъклен буркан. Органични чинии. Докато световно известните готвачи съветват да използвате само големи бели чинии за представяне на своята храна, защо да не отидете една крачка напред и да използвате чинии за ястия, приготвени от естествени материали? Всичко природно и органично е по-популярно с всеки изминал ден, така че защо да не използвате плочи и лъжици, изработени от дърво или от камък? Интересни глинени буркани, освен привлекателния им вид, са много практични за сервиране на топли ястия и супи, тъй като те запазват желаната топлина за по-дълго време. Компоненти и художествен дизайн на платата. Днес най-успешните готвачи са изключително талантливи. Аз не говоря само за телевизията и световно известни готвачи. Нашата индустрия се е променила масово през последните няколко десетилетия. Днес най-добрите готвачи са успешни бизнесмени с финансов разум и управляват своите разходи за храна, контролират оперативните си разходи, обучават персонала си как да правят това, което самите те правят, могат да се взаимодействат с социално ангажирани гости и да произвеждат качествена храна. Но това е готвенето на страхотната храна и практикуването на изкуството за презентиране на чинии.